Православната църква почита днес паметта на свети Игнатий Богоносец. Празникът бе отбелязан в храмовете на Кюстендилско духовно околие. Святата православна църква чества паметта на светия Богоносен отец Игнатий, антиохийски светител, който бе един от понеси човеци, които се докоснаха до Спасителя Господ Исус Христос. Или по-специално Господ се докосна до него, защото свещеното предание ни говори, че когато светите апостоли спорели за първенство, кой е по-голям измежду тях, Господ Иисус Христос им посочил свети Игнатий, когато бил малко дете, и им казал, че ако не станат като малките деца, чисти по сърце, незлобиви, то няма да наследят Царството Божие. По традиция на днешния ден деца се събраха в храм Свети Димитър в Кюстендил, за да украсят рождественската елха. Те бяха посрещнати от архиерейски наместник на Кюстендилско духовно околие архимандрит Исак и духовници от околията. Здравейте, добре дошли. Какво ще правим днес? А, така. А кой празник наближава? Коледа! Кой се е родил тогава? Исус Христос! Браво! Браво! А знаете ли в кой град се е родил? Витлеем. А какво е изгряло на небето, когато се е родил Христос? Голяма свеща, да. А, така. Ама за да сложим и ние нашата свеща, тук да изгрее в храма, трябва първо да сложим играчките, нали? С голяма любов и старание малчуганите окичиха дървото с разноцветни гирлянди, след което заедно казаха молитва. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, присъщия ни хляб дай ни днес и прости на дълго. На днешния празник бе извършено и освещаване на новоизградената детска площадка, която се намира в двора на храма. Освещава се и се благославя тази детска площадка с благодарта на Светия Дух чрез поръсването с тая светена вода. В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин. Всяко дете получи специално подготвен подарък, както и икона на Божията майка с младенеца Исус Христос.